номера, защото става лошо. Ултимейт Сумо, рунд 2, реално това е началото за мен, понеже първото малко го проспах. Така, какво да изберем? Ами, искам тази голямата кола, добре. Не стана това, което исках. Той е пич! Yes! Успях да му блъсна хеликоптера. След това неговия съотборник го прегази и аз асистнах за кил. Супер! Абе, какво става? Леле, мале! Този хеликоптер е полудял! Взриви се, край! Стана мазалото, стана! Леле, трябваше да взема багер май. С багерите мога да ги изнасям. Аз мога да го контролирам. Не! Защо му обръщаш? Усещам как багера няма да мога да го отмести. В смисъл, гледайте, той ме смачква. Нямам никакъв шанс. Единствено мога да вдигам инсърджентите. Онова момче е едно приятелче. Което ми е много близко приятелче, да. What the fuck? Леле, багера полетя! Дайте, обръщайте го! Е, сега момента! Абе, защо колата тук ми се повдига сама? Чайте, давай, крадец! Браво! Оу, крадеца падна! Крадеца падна, обаче го бутнахме. Тук има някакви простоти от колата, някакви части, които са изпаднали. Останаха само двама. Ще спечелим. За някое картофче! Може би си искал да напишеш, ме си лов за теб. Абе, защо ме буташ, бе, да мога това? Чайте аз да мина под него. С тази кола ще успея да мина под него. Трябва да го обърне това, че след това. Давай, минахме. Някой да го обърне. Няма ли? Брат, давай, пазете. Не разпя, се качиш. Ето сега. Действайте. Бутнаха нашия. Бутай сега неговия. А така. Е, човек, как бе? Фейл. Не успях. Колата ми тук няма още много живот. Така, тоя пич отлетя заедно с нашия. Остана само един, добре. Ще се справим. Той е лесен. От големите, тия големите лесно падат. Малко ще са проблеми, ще са много пъргави. Чайте, слушалката ще ми спадне. Не знам защо, но много по-удобно ми, когато съм само с една слушалка. Така, давайте. Знаете ли какво? Ако искате, ако слушате стрима, аз ще го вдигна и просто някога да го избута. Ето сега, давай. Дай, успяваме. Сериозно ли? Паднахте и двамата. What the fuck? Нямам думи. Трима паднаха от нашите. И останах само аз. Само аз останах от нашия отбор. Уау, един на един сте. Топ пич, но трудно ще го бутна обаче стата на тачица. Трябва някакво да го измамя, не знам. По принцип не бива прецакването, ама... Кой е това? Я да видим. Не го знам това пич. Не си осми ранг. Аре бе, мен. Не! А, ето сега! Не мога да го отместя! Той е 2 тона! Фак! Ако си сменя колата ще успея, обаче нямам време да си я сменя. Той ще ме бутне. Другия начин е да рискувам. Не, фак, риск губи, риск печели, май загубих тук, що риска. След да се бим. А, така. Добре, не е слязал. Ами, качих се в багера. Ей, сега вече реално мога да го блъсна май. Я да пробвам. Нямам време. Нямам време, той ако бяга, ето го. О, багерчето е много бавничко. Бой! Не знам кой ще спечели, сега ще е до късмет. Ужас!
Играя Лего. Дигаме го. Не мога. Лека вечер, мен. Мерси за чира. И да видим кой спечели. Плиз, ние. Раунд лузър. Найс, найс. Еми, пичове, така е. Стикери. Аз много обичам в Steam да си взимам стикерчетата. Обаче, тия за съмън села не знам как се взимат. Майкато купуваш и не знам. Игнор. Не те игнорирам. Топалки вече ти обясних. Не! Добре, тоя пич успях да го блъсна. Ай, тоя пич го блъснах. Опа, опа, опа. Успях да ги блъсна, обаче... Оф. Накрая мен ме блъснаха. Не мога вече аз да блъскам. Добре, време е за бой. Воден бой. Ще те убия. Ще те убия. Къде си? Леле мале. Убих го! О, акула! Не, базикам се, това е човек. Димитри! Брати, във водата ще те смажа. Господин Димитри. Леле, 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 леле. Тука се размазахме. Пак убих! Аз убих и Димитри, и другия. Супер. А, има още един човек. Ивелинката. Дали ще успея него да убия? Имам 10 секунди. Той бяга. Ей, не бягай, Мишко. Няма да успея. Давайте в колата, газ до дупка. Остана бе, защо забави влизането? Игнор. Брат, какъв игнор? Ти нищо не си написал. Айде, не изхвърляхме ги тия. Аз блъснах двама. Кул. Айде, ние ги изпотрепахме. Хай, здрасти. Това ще бъде втората матура ми. Може би математика? Поне за сега това ще бъде. Да, която математика. Айде, Вилинка. Ей, не успях да те откарам до края. Чайтър се намести, а седнал съм някакво накриво. А, не, не, не иска да му отвлекат. Не, разкаря тази кукъл тук. А, това е нашия монстър. Ох, не мога. А, минах отдолу. Мале, монстъра към. Добре, под него съм. Пич, носяте, носяте. Мале, смачка ми ко... Ай, не, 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 не. Мале, как отскочих. Ти му ти си макъл мога. Е, как бе? Избирам най-лесното. А, то пиче. По гръб. Давай, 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 Велинка. Не, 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 не мога. Не, няма да си измъкнеш, фак. Прецаках се. Падам заедно с него. Алелуя. Ей. Ето го. Ивелинка, заради те паднах. Сега е време да смажа. Атка. Атка. Надягай. Надягай, маймуно. Воден бой. Ох, е. Мале, кой ще победи? Не мога да го целя. Не бягай. Мале, много е гадно да се бидете във водата. А, убих го! Yes! Така. Отговори ли ми монстър? Ядам им само. Не, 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 тази таратайка, не тази таратайка, мале ще умра. Герой ми тръгна да се качва в друга таратайка. Край. Добре, не съм умрял са. Добре, жив съм. Ами довършвам този рунд и приключваме, пичове. Да знаете още сега. О-оу, о-оу, о-оу. Не, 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 не. Не, падам, падам. Наше ме бутна.